от радиото, натиска се Setup и се задържа и с него и ретарн. Държат се, когато дойде на това меню. След това се натиска Software Update. От CD-ROM. Стандарт. След това е втория диск. Handiwork означава. Това апдейт не е за навигацията, но няма значение, с навигацията се работи по същия начин. Предупреждава да не се използват никакви девайси. Окей. Тук има само един апдейт. Възможно е да мине на няколко, както на навигацията специално, минават няколко различни апдейта. Т.е. прогреса на няколко пъти стига до 100%. Апдейтват се различни неща. Малко е изнервящо, защото има моменти, в които няма никакво действие, но трябва да се изчака. Ето, всъщност в този диск е имало апдейт само за Bluetooth и е OK. Иска рестарт. Рестартираме. Такива неща ще стават. Така че се опитваме да сме максимално подготвени. Бойко Борисов. Това, което и започнах да ви казвам, че